Здравейте на зрителите на Арта ТВ. Разговаряме с двама от, най-големите веселяци в отбора на Арда, Лъчезар Котев и Илия Юруков. Здравейте, момчета. Решихме малко по-нетрадиционно интервю. Как сте? Здравейте на всички фенове на Арда. Добре сме. Лагерът вече почти е към своя край, но ние не спираме да тренираме и да се подготвяме за първия матч. Здравейте, наистина. Останаха две контроли. Почти свършихме работата вече на лагера и все повече почваме да мислим за първия матч с първенството. Как се чувствате физически, тренировки? Изкарахте две седмици в Кърджали, след което вече тук почти 10 дена, 12 дена сте тук. Както казахте, две контроли. Физически как се чувствате? И вече физически почти сме готови на 100%. Остава само да освежим, тъй като така работихме повече за сила през тези седмици. Сега може би последните тренировки ще бъдат така по-насочени към вече да бъдем по-живи, по-пъргави и сме готови за мача. Отборът на Арда записва две победи тук в Анталия, две победи и в България. Защото в България победа и равенство. Победа и загуба. Да, мисля, че така добре се представихме всичките до сега контроли. Нали, България беше така. Играхме по едно по време всички, може би да може да се натоварим повече, нали, всеки да запише някоя игрива минута повече. И така, и тук взехме две победи срещу нелеки съперници. Се надявам така да продължим и в първенството, само с победи. Арда привлече няколко футболисти през този зимен трансферен прозорец. Как ви се струва, те ще успеете да помогнат на Арда в целите, които са поставили? Да, разбира се, това е много добре, тъй като и конкуренцията в отбора се дига. Знаем, като има конкуренция, така израства и всеки един футболист. И мисля, че ще успеят да ни помогнат за нашите амбиции. Александър Сумчев каза, че целта е участие в Лига Европа, този в Европа, или през купата, или през първенството. Кое според вас е по-добрия вариант? През купата сигурност, може би, ще имаме по-малко мачове и е по-лесно да достигнем. Но ние ще се опитаме в първенството да си вземем всички мачове. Най-важното е да трупаме победи, те успехите ще си дойдат. Каква футболна пролет очаквате в България? Определено ще бъде най-интересна футболна пролет, тъй като виждаме и на върха, така са доста близки дистанциите в точките между лидерите. В битката за 6-то място също са малки разликите и мисля, че ще бъде интересно. Също така и в последната четворка. Мисля, че също там ще се борят няколко отбора, кой да изпадне, кой да се спаси. Така че очаквам интересна футболна пролет и разбира се, дано ние да сме облагодетелствени от нея и да си постигнем целите. Има тук доста отбори, които са на подготовка, български отбори. Това плюс ли е, че може така да ги наблюдавате? Следите ли отборите, които са около вас, нали, които са преките конкуренти на Арда? Чак да ги следим, не, нали, виждали сме, нали, следим резултатите им просто, така не сме и гледали как играят, общо взето най-важно е ние как се представяме. Добре, вие двамата сте почти постоянно заедно, както вчера ви казах, един от най-така веселите футболисти, което толкова много ви изближи, сте толкова близки, в една стаечка. Ние с него се познавам още от младежкия национален отбор, там така се случи, че бяхме заедно в една стая и общо взето вече 5-6 години сме заедно в стая и тъй като дойде тук така случи, пак се събрахме. И не знам, може би това, че как се допълваме горе-долу и това ни сближи още повече и сме постоянно заедно, базикаме се с Ковачев най-вече, нашия приятел Светла Ковачев. Трябваше него да го викнем тогава. Той попита ли те преди да дойде в Арда, как е положението, да идвам ли, да не идвам ли? Да, като цяло ми извън начухме се, как казах му, добри отзиви само за нашия отбор и той реши да дойде тук. Как преминават дните ви извън футбола? Това е тук на лагера или по принцип? Добре, и тук и в България. И тук се забавляваме, опитваме се да се разхождаме, да разгледаме тук около хотела, нали, нещата. Иначе в България, нали, ми се роди момченце, сега прекарвам повече време с него, като цяло. Да, той като цяло много не излиза или си вкъщи само. Ти помагаш ли на младия татко? Не му помагаме, а той още не го изкарва, като почне да го изкарва, нека ще помагаме. Време е вече и ти да помислиш по тия въпроси, или? Няма време, това е божаралата. Кое за футболистите знам, че е много хубаво, колкото по-рано станат семейни, имат деца, се концентрират изцяло към футбола. Какво промени раждането на твоето дете?
и сигурност много щастие ми дава. Това е най-хубавото нещо за един човек, да си има летенци. Аз откакто съм в отбора, горе-долу всяка година по няколко бащи има, които децата им се раждат. Така че някаква така количба в отбора на Арда. Да, така всяка година има по 3-4 деца, даже тази година 4 или 5 се родиха. 4-5 деца. Да. Горе-долу, откакто отбора в Б група, сигурно поне едно 20 деца има. Да. Може би климатът е по-специален там. Да, помага тук от Борнарда за прираста. Нали? Нови феномена от Борнарда. Кажете някоя интересна случка между вас, дамата. Нещо, което... Какво запознат, че почему да правите майтапи с друг и с друг? Не, ние един с друг не правим, предимно с Свето се правим. Той, защото се закача много и затова. Така често е обект на нашите атаки. С кои други футболисти сте най-близки? Като цяло с всички сме близки, да, може би така Светлю, Алекс, Васко вратаря, но с всички сме близки. Всички сме близки. Жоро вратарчето. Да, Васко вратарчето. Мази ми търпение. Добре, какво да очакваме тази футболна пролет, така ще е тежко, ще успее ли Апа да се разправи? Ще направим всичко, да записваме колкото има повече победи и накрая ще видим какво сме успели да направим. Гледахте ли световното първенство? Какви са ви впечатленията? Да, гледахме го. Мисля, се получи едно интересно световно първенство. Така в началото малко всички бяха скептично настроени, нали, към това, че ще бъде в Катар. Но според мен така се справиха доста добре домакините и се получи един добър мондиал. Не се лъжи, 200 милиарда е бюджета. Да. 200 милиарда трябва. Да, колко са си са успели да спечелят след това не е ясно. Според мен те го правиха по-скоро за реклама, колкото за... Да, то това им беше цял тайка цяло и мисля, че затова и Аржентина го спечелиха, тъй като видяхме, че доста от мачовете така имаше леко подбутване на техния тим според мен, но нека Меси да вземе едно световно първенство. Нещо успяхте така да видите, което да го използвате в мачовете на Арда? То във всеки един матч може да видиш нещо, да. Било то от световното или сега, примерно ако гледаме Премьер Лиг или другите големи първенства, така че всеки един матч, като гледаме, се стремим да попиваме от добрите футболисти и ако успеем да го приложим на терена. Какво ви е хобито на двамата? Какво ще да правите? Се разхождаме. За лъчо знам, че обича да ходи за риба. Да, но тук доста време, може би от една година не съм ходил и сега ще е хубаво пак да почне това лято. Каква риба? Какъв да обичаш да ходи за риба? Еми, по принцип аз си падам по този планинския риболов, който е на пастърва, балканска пастърва, тъй като се осамотяж в гората и той ми допада повече, отколкото примерно риболова на язовир. Не, аз не мога да го ходя. Не обичам. За мен е много скучно това. Седиш. Еми точно, аз затова ходя в гората, защото там не смисъл някак да седиш на една точка, на едно място. Там си постоянно в движение, обикаляш реката. Търсиш места, криеш се, фърляш. Обичате ли да готвите? Не. Но това скоро таткото да го питаме, той сега трябва да готви сигурно. Само най-големите готвачи. Предполагам се чувате постоянно с жената и малката. Да, малкия. Малкия. Да. Чувам се всеки ден. С твоите малката се бърках за това. Всеки ден се чуваме как. Да го гледам как е. Всеки ден нещо ново прави. Расте като цяло. Щастливо дете. Няма начин. Готви се, защото... Не знам какво е. няма да е лесно. Най-хубавото нещо е. Знам, че няма да е лесно, но наистина най-хубавото нещо е това. Добре, момчета, нещо искате ли да кажете за финал? Пожелание към някой футболист нещо? Еми не, да пожелаваме на феновете да са живи и здрави и да не спират да ни подкрепят през тази година, тъй като така имаше леко отстъпление според мен през първия полусезон, малко се отдръпнаха, не знам защо. Но сега се надявам през втория полусезон така да ги зарадваме възможно най-много и да се върнат на стадиона и да ни подкрепят, тъй като има важни мачове, които ако има повече публика, мисля, че ще с тях на помощ успеем да ги вземем. Има някакъв футболист, който искате и двойка футболисти, които да застанат с теб пред камерата на Арда? Ами той Светлю Ковачев вчера май даде интервю, така че... Нищо, пак може да застане той от който ми вече да си говори и той пред камерата. Нищо, ще го с монтаж ще го правите. Добре, благодаря ви. Желаю успех. Спасибо.